време. Затова обаче след малко, защото се връщаме на стадион Георгия Спарухов, дами и господа, където Станимир Стоилов е готов с своята, вярвам, ниска оценка за представянето на Левски днес. Господин Стоилов, предупреждавахте вашия отбор, че не трябва да се подценява реванш с Хамрун. Какво се обърка в този двобой? Първо, имахме всичко в нашите ръце, и положенията, и ситуациите, и гола, и успяхме и да отбележим изнерцелния гол след така края, както се казва, на редовното време. Допуснахме съвсем две съвсем елементарни грешки и според мен затова се обърна. Аз видях още първия матч, че Хамрун са изключително сериозен отбор, въпреки че ни според мен не заслужаваме да загубим, но в футбола някой път е така, когато допускаш такива елементарни грешки, нормално е да загубиш. Те грешки бяха и фаза атака, и фаза защита. Не можахме да отбележим така идеални ситуации или да ги развием както трябва. И естествено допуснахме елементарни грешки в защита. Вече дуспите са лотария. До някъде според мен, макар че след като си имал аванс, би трябвало да играеш по най-добрия начин, да спечелиш на нашия стадион пред нашите привърженици. До някъде според мен прескочихме етапи в развитието си, но това може да бъде така, да обица за всички нас да работим по-добре и да търсим по-важните неща. Може да кажем, че днес Левски падна в капана на това, че пропуска положението, което създава? И ми да, разказах и в двете ситуации, в атака и в защита имахме проблеми. Пропуснахме в нападението още в първата минута 100% в гол. Допуснахме две съвсем елементарни грешки за гола. Не допустуваме отбор от като Левски да прави такива елементарни грешки. На какво отдавате най-вече ситуацията при втория гол на Хамрун? Защото вече бяхте изравнили резултата, оставаха секунди до края на времето. Първо трябваше да се атакува веднага топката. Той имаше време и да подаде, нашите гледаха. След това подаване с гърба на защита, което е недопустимо в 93-та минута, и естествено по-добра позиция на вратаря трябваше да има. Но това са грешки, които си ги допуснахме и ние ги имаме и трябва да ги чистим. Доволен ли сте от физическото състояние, което видяхте на Левски, защото играхте продължение в края на второто продължение, буквално натиснахте много сериозно съперника? И общо взето доволен съм. Пак казах, този отбор има още много, много да учи, много да гради и много да добавя от към класа. Общо взето клуба така записа някакви приказни 8-9 месеца, които днес беше време вече да свършат и отново да почнем да работим към подобряване на всички видове компоненти. Тоест да разбираме, че тази среща днес се сблъсък с реалността за вашият Левски. Да, за мен беше реалност. Аз казах, отбора е много крехък. Знам горе-долу какво е състоянието и на отбора като игра, и на клуба като клуб, така че до сега повечето неща бяха овър, както се казва за нас. Казвате, отбора е крехък. Как ще реагира вашия тим на това отпадане? Защото мнозина ще кажат, че отпадане от малтийски тим, макар и почти без малтийци, отива в графата срамно. И чак срамно не, като ги видях какъв отбор за мен е вечно. Но би трябвало, след като имаш преднена, да продължиш. Няма как да отреагираме. Само с работа може да отреагира клуба. Общо взето, това, което върна хората по трибуните, което държеше отбора, днес и късмета беше срещу нас. Така че клуба трябва да си извади точните изводи и да продължи да се вкарва в ред, да прилича наистина на европейски клуб. В началото на интервюто казахте, че Левски е прескочил етапи в развитието си. Кои са тези етапи и какво трябва да се направи, за да могат да бъдат попълнени липсите сега? Според мен, какво трябва да се направи? В момента трябва да се работи. Вече нищо не може да се направи. Това е отбора, с който ще играем. Това ще трябва клуба да също да влиза в така нормалните граници. Отбора да продължи изключително много да работи, всеки от нас на първо место, естествено аз, да подобри изискванията и критериите към играчите, но на този етап това не са според мен истинските възможности. Макар че казвам, че днес ни под никакъв начин не трябваше да загубим. Това не говори за просто трябваше да си отбележим положението или да не допуснем такива елементарни гола. Но футбола е игра на грешки, ние ги допуснахме. Надявам се да бъде добра поука за всички нас. Един от най-опитните, Георги Миланов, липсваше в днешния ден. Доколко това повлия и въобще какво е неговото състояние? И Георги е болен и затова не може да вземе участие в срещата.
понеже не е тайна, че финансовото състояние на Левски не е от най-добрите, а пък тези приходи, които можеха да дойдат, са жизнено важни. Как от тази гледна точка как ще се отрази отпадането? Вие казахте, че евротурнирът е много важен. Негативно, да. Изключително негативно. Затова и отлагахме мачове, затова и искахме да спечелим, за да може да стигнем минимум до бараж, където мисля, че участието в този мач беше една доста солидна сума за нашия отбор. Там също, освен игрово, финансов е и нашия провал, но отбора общо взето, този отбор направи доста, за да така клуба да се стабилизира финансово, но понесе днеска и сериозни загуби. Феновете дори след това отпадане изпратиха с аплодисменти футболистите. Опасявате ли се от едно отдръпване на привържениците след този матч днес? Сега чак да се опасявам, не е нормално, когато се загуби от Хамрун да има така леко отдръпване, но смятам, че Левски се нуждае от постоянна подкрепа, най-вече от своите привърженици, защото като клуб и отбор за сега не стоиме толкова добре. Без феновите Левски е нищо и няма никакъв смисъл да продължава. Ако феновите са може би единствените хора, които до сега не са подвели клуба, ние всички други като работа, като клуб, като сме докарали клуба да е до това състояние. И сега са нужни привърженици, да можем клуба да го стабилизираме. И финално, след като донесохте толкова много радост на феновете с печелването на купата, елиминирането на ПАОК, от тук нататък, какви ще бъдат целите пред Левски? Какво да очакват привържениците от вашия тим? Да играят Левски, да играе с сърце и душа. Това е на този етап, което може да се очаква и да побеждава, естествено. Благодарност и успех. Естествено разочарован Станимир Стоилов след тежкото поражение и последствие отпадане от Хамрун Спарта. С обратно в нашето коментарно студио с Ангел Станков и Миланко Приваров. Господин Станков, сега ако се върнем в историята на